Здравейте, хора! Аз съм Преси и днес ще играем трики мода. Знам, че го искате, хора. Знам. Не. Един от най-яките модове. Казвали са хора, че това е един от най-трудните и яките модове. Това е кристалки. За сега лесно. После ще бъде малко по-трудно. Хората с мох не си не е много яко, колкото казвате. Хората, който знам, че трики от Madness Combat. Може да го гледам? Кезиро месец, хора. Кацини. И Ханг. Как? Мисля, че се каза Ханг. Но застреля маската и сега. Какво е той? Хора, то си ужасяващ. О, мама. Хора, това е много трудно. Трики просто сложи маската обратно. Толкова ли е трудно? Или са доста, не знам, хора. Трики доста куко. Хора, мисля, че той е зомби клон. Е, ясно е, че е клон, мама. Мисля, че е зомби. Хора, са живи. Хора, това наистина е един от най-трудните модове в наистина. Не уйти левел. Хора, май видях някакви огнени стрелки на нея. Окей, бихме го... Без мис, хора. Zero misses. What? You do not kill clown. Окей, малко се нервя. Не, всъщност малко. Не, малко. Clown kills you. Oh my god.
Oh my God. Как поставила? Това е клон на отада. Трябва да бъде, иначе... Кацини. Не. Гърлфренд, какъв трол? Какво е това, хора? Хора, какво наистина е това? О! О, ханки отзад. Яко. Какво са? Виж колко сме мънички, хора. Вижте на. Чухапи. Хора, това е по-лесно. Това е по-лесно от втората песен. Ма малко да ни е бързо, защото мисля, че стане по-трудно. Да. Хора, тъй много бързо ти. А? Те с мен трябва да ги натискам, хора. От отлунато. Хора, просто трябва да си представям, че не са там. Хора без мис. What? Много ми харесва идеята за тези огнени стрелки. Не знам как го измислиха. Хора, за сега мисля, че сме без мис. Ще видя после. Хора, без мис. Хора, много лад казвам тук. Защото това е... Трябва да бъде от един от най-дръните модове. Хора, там за малко да не исках да го натискам. И тука. Не трябва. Трябва, защото правим много добре се. Без мис за сега. Да. Окей, сега какво става? Нямам идея. Хай.
foi para midget mom. Так, то почти сички было. Че? Трики, что спря? Что спря, трики? Мисля, че е нещо с... Мисля, че е нещо заради Горофрен, защото е демон. Просто умря. Кой беше този? А, трики. Така. Хора. Ща. Това трябва да бъде 100%, трябва да бъде един от най-трудните модове. Може би не колкото Уити левел, ама на 100% е на второ място. И, да. Хора, и това беше за видеото. Надявам се, че ви хареса. Чао!